Уважаема госпожо председател, дами и господа народни представители, уважаеми господин Кутев. В Европа има различни модели, а това като първо европредседателство, мисля, че беше важно за България и нямахме нито увереността, че имаме достатъчно и административен, и управленски опит да го проведеме. И затова избрахме варианта с нарочен министър по европредседателството. В периода на българското председателство на Съвета на Европейския съюз, България се доказа като достоен, стабилен, отговорен партньор в общността. Успяхме да балансираме сериозни и трудни дебати, като демонстрирахме професионален капацитет не само на политическо, но и на експертно ниво. В тази връзка от държавите органи Румъния и Хърватия вече има отправена покана към България да споделим с тези страни натрупания опит по време на нашето председателство. Припомням, че страната ни е част от триото – Естония, България и Австрия, и към настоящия момент работим в непрекъсната координация с Естония и Австрия по приетата ни програма, като този процес ще приключи с обобщени резултати в края на 2018 година. Програмата, която изпълняваме в рамките на триото, е разработена на базата на приоритетите в стратегическия дневен ред на Европейския съюз, включително стратегията за развитие Европа 2020. Уверявам ви, че функционалните задължения на министър Павлова не приключват с официалното закриване на българското председателство в края на месец юни, а с официалното приключване на трио председателството, както е залегнало в практиката на Съвета на Европейския съюз и програмата за управление на правителството. Освен това, министър Павлова е председател на Съвета по европейски въпроси към Министерски съвет. Тя осъществява ръководството и контрола на този важен механизъм, чрез който се осигурява цялостна координация на държавната политика по европейските въпроси. Министърът за българското председателство ръководи заседанията на СЕВ и координира изготвянето на проекти, на планови документи, свързани с изпълнението на задълженията, произтичащи от членството на Република България в ЕС. Паралелно с посочените по-горе отговорности, допълнително с постановление на Министерски съвет, на министър Павлова бе възложено да координира седмата годишна среща на ръководителите на правителствата на страните от Централна и Източна Европа и Китай, която се проведе на 6 и 7 юли тази година в София. По време на тази среща с министър-председател на Китай взехме решение за създаване на глобален партньорски център в България, който насърчава сътрудничеството между страните, които участват в тази инициатива. В тази връзка възложих на министъра на българското председателство задачата да координира създаването на центъра заедно с китайската страна. В изпълнение на този ангажимент министър провежда редица срещи и консултации съвместно с представители на различни български ведомства, представители на Китайската народна република и институциите на ЕС. На 20 октомври, сега след няколко дена, в София ще бъде домакин на срещата местните лидери на 16+1, което е също е част от инициативата за сътрудничество между Китай и страните на Централна и Източна Европа. Подготовката, организацията, дейностите и координацията за провеждане на среща са възложени на Министерство за българско председателство. Заключение. След приключване на ангажиментите на Република България по изпълнението на трио програмата, свързано с Конституцията на Република България и действащото законодателство, ще бъдат предприети необходимите действия по закриване на Министерството и последващи процедури за извършване на ликвидационно производство. Благодаря за внимание. Благодаря, господин премиер.